Inventor 2015 е добавена нова команда Direct Edit, с която много лесно може да редактирате детайли без история, създадени на друга програма или детайли от Inventor. В този случай аз ще редактирам един степ. С тази команда може да заместите лица, да променяте размери, да завъртате геометрия или да изтривате лица. С Move и посочване ще поместя тези лица. Може да въведете и параметричен размер, а също и да измерите спрямо дадено лице с Measure From и да въведете размер спрямо него. Ще преместя и тези лица. Ще избера до дадено лице да се премести с Snap To. С Size се променят размери на отвори. Може да въведете и точен диаметър. Ще завъртя геометрия тези отвори. Първо ще ги селектирам, след което с Shift и посочване ще оставя само тях. Избирам спрямо кое ще се завъртат и с тази точка се завъртат. Мога да въведа и точна стойност. С командата Delete се изтрива геометрия. Виждате, че отворите, които посочвам, се изтриват. Ще покажа още един пример. И това е тяло. Ще преместя тази геометрия. И ще я завъртя. По този начин с Direct Edit аз редактирах детайли, които са в степ без история от Inventor 2015.